Здравейте всички от VBlock 7, аз съм Респект и започвам нова поредица на Minecraft на версия 1.7.3. Да, малко ми лагна. Реших да започна да снимам тази версия, защото ме кефи и е доста яка, има много яки сидове. Това е, как се каже, клей. Да, първо ще берем малко дърво. Това ще е нова поредица, която ще бъде през ден сигурно. Тук има пясък, там има тикви и прасета. Така, вземем и това дърво. Ще си направя един меч и ще да бия прасетата. То е едно май само, ама тук няма бързо бягане да му се. Ела тук е свинчо. Тук е хубавото, че животните не бягат. О, тук има зомби долу явно. На изи ще играя. Тук тиквите само така могаха да се слагат, могаха, пък семена не могат, да. От версия 1.8 май беше с семената. Ако не се бъркам. Така. Да ще направя и една брадва. Да се намаля само малко звука. И така. Е, добре. Оф, звънят ми. Чакайте малко. Така, върнах се. Аре бе! Уау, 308 фрейма. Се оправи. Звъннаха им по телефона. Да излизам, ама сега снимам. Що не да излизам, ами да играя FIFA. Така. Значи толкова с дърво, сякаш стига. Аре още малко. Тук е хубавото, че почти веднага ти падат семената. Не. Ще да забравя. Малко пясък да взема. Преди, когато започнах да играя Minecraft, спрех къщички от пясък и се чудих, що падаха и ми беше много странна тая игра. Но после като почнах да гледам клипчета и ми се залюбих супер много. Ще събера, докато се изчупи лопатата. Един стак някъде. По-малко даже. 50 и нещо сигурно. Може един стак да... Не, няма как. Ето, 60. Почти един стак.
Тъй... Workbench го оставам там. Сега. Хоп. Хоп. Някъде хубаво местенце да намерим. О, тук ми пещера. Я да видим. О, тук не влизам аз. Кравите сега пускат само кожа, май. Даже нищо не пускат. Ще ми написва. Само да експлорна тая част. Една кирка. Малко камък да събера. Таман. Може да има кол. Ебати тъмницата. Нищо не се вижда. Майко мила. Братите му, това е. Тук ще пренещувам първата вечер. И клипа да не стане много дълъг. Има още време. Страшен звук. Чаркол можеш ли да се прави на тази версия? Май можеш. О, айрон. После ще да го вземем. Така. Една печка. Чакай бе обратно бе. Може. Чакай бе, какво правя? Тъй 4 торча и да сляза да огледам районът. Тук може да има кол. Ехе. Тя до майната стигата с пещера, бе. Значи ще я запуша до тук някъде. Да се връщам. Още малко. Тая мишка нещо се бъгва. А бати букука, бе. Добре. И сега да запуша докъдето ще ми бъде къщата. Тя ще бъде до тук. Така. Тук ще да се разчисти доста.
Ще видя как ще бъде. Тук трябва да се разчисти. Майко. Почна да се стъмнява. Да се изпекат двете пържолки. Хайде, бързо, бързо, бързо! Така, къде да ги оставим? Да сега е тук, е добре. Ще ми трябва бая камък. Сега като свърши с първият епизод, ще направя някои апгрейди. И във втори епизод ще ви покажем. Ще изравня малко, ще оформя. Сега събираме още камък. Това всичко ще бъде от Cobblestone. Да си направя една кирка каменна вече. А там имаше и айрон, я да го вземем. Пет айрон за кирка и меч. Това е за първия епизод. Надявам се да ви е харесал. Както казах, сега ще ви оформя малко къщата и ще ви я покажа в другия епизод. За това толкова и чао!